едно време го виждам и викам, абе, а тук ще съм се настрал, бе. Абе, лягай там да отъгръмна и това. Тук аз като малък мислех, че се казваш Орлинго Ранов. И аз фащам ухото, дърпам го, той се обръща към мен и се изплю. Искам да знаеш, че когато те видях в мисия Лондон като президент, бях такъв... Значи, ако се пусне за президент и не каже нито една приказка, ще го съм за него. Кам ти, само кажи, искам съм президент и никакви агитации, нищо, само стой. Не, те ме поканиха, да. Всички ще го поканиха ме, аз им как тоя филм съм го играл вече. Този го... Това сме го играли вече. Това вече съм го играл. Не, човек, перфектно ти е. Това така ти лепи, че просто не съм. Като те видях там, беше, викам... Там също браво, беше много интересна ситуация, набързо ще ти разкажа. За мисия Лондон? Да. Ми така ми се уважда, Митовски. Искаме вика да те поканиме за мисия Лондон, обаче за ролята на посланника. А, така? Защото посланника... Горе-долу, по това време, който е бил Алекс Попов, докато е бил трети секретар в посолство в Лондон. И цялата книга е по истински случай. Да, нали? Да. Аз съм приличал много на... На посланника. Посланника, нали? Тая коса, очи отцата, така. И правиме кастинг, така, но в последствие вече те харесват повече Юли Вербов да изпълни тая роля. А ти каснат ли си за... Отиде ли да... в кастинг за посланник. Да. Значи си пробвал си. Направи всичко, което трябва. Но най-интересното е, че... Пусти го, бе. Какво трябва да стане? Най-интересното е това, че от Загорка в книгата... Остави го да върви. Чехъл и първа дама с бол... А, така. Кажи ми за най-интересното беше, че в книгата и сценария, първоначално, самият президент не е визуализиран. Много няма. Говорим само за президентчета. Да. И ми така, нали, като стоих на среща при тях да ми кажа, че нали, няма да съм на тая роля, Митко вика, говорихме с Алекс, всъщност, защо да не ти дадем ролята на президента? Ще визуализираме. Имах само един или два снимачни дни нещо. Много набързо да с него. Аз имам 3-4 показвания. Да. Пакъм добре, ма... Кой президент да изиграе? Нали? Да, какъв президент ви трябва в случая? Защото ако правим препратка към някой... По времето, да. Да, то е ясно към кой. Към... Ви ми как да изглежда цялата работа? Да. И Митко... Митко, между другото, дойде с... страшно подготвен. Той си беше направил сториборд с всичко, книга режисьорска, с анимация на всеки кадър. Да, сториборд. Долу всичко, да видиш кое как изглежда, как се работи. Викам, добре, дай да видим кой президент да измислиме някой. Викам, той ще е неутрален някакъв ще да е. Да, ама да имаш под чехъл, това трябва да си. Да, да, да. Абе, нали, пичама, като дойде жена му и... Иначе президент на цяла държава. Yes. Да, много се забавляхме. Когато излезна филма, очакваше ли успеха? Честно ти кажа, не, защото този филм дойде като гръм от ясно небе точно в онея години. Това беше първият български филм, наистина, на такова високо ниво. Тук сме го говорили с хора, които занимават с кино, че това е, как се казва, ритника във вратата на новото кино, новото българско кино. Абсолютно. И те звездите бяха поканени вътре в продукцията, и Томас Арана, точно и така. Он е другия Сладур, дето играе в Гепи, възрастния. Да. Тази англичанката, която изигра ролята на Елизабет Тора. На кралицата, да. Страхотни актьори. Абе, много хубав филм. Много хубав филм. Не знам сега по майка. Ерна също, погледали. Страхотна роля. Юли, всички. Няма коментар. Любо Нейков. Кот Стокалки. Жорката. Е, тия двете. Да, Пападополо. С нея запознахме на един филм. Викнаха ме да умра. Юли да ме убие в един филм. И аз нямах никакви идеи какво правя. Аз там не се чувствам никак в тия неща. Не разбирам изобщо. Единствено, че кой дойде при мен да ми помогне, поне да се отпусна, беше Ани Пападопол. И тогава разбрах, че всъщност страшен пич. Юлян ме викна и не дойде повече при мен. По едно време го виждам и викам, а тук ще съм се настрал, бе.
А тук викам, че не знам какво става. Абе, аре, лягай там да отагръмна и това е. И тя видя, че съм много опресена. Вика, ела сега тук и си поговори с мен, малко се отпуснах. Вече на гъмето, знаеш как му викам? Как? Кръстник. Що? Ми, защото един ден не е така, си ми си говорим на почашка. Той вика, бате, ще така нещо, мене не ми се сърдиш. Вика, няма проблем, кажи. Той каза, като малък, мислех, че се казваш Орлинго Ранов. Орлинго! Я викам, браточка, ти току-що ми стана кръстник. И по-добре, защото знаеш колко пъти ми се случва, нали? Кой ще пее тази вечер? Вика Орлин. Павлов ли? А, викам, сега не. Си Орлинго. Да, а викам, сега да кажат Орлинго, нема бъркане. Орлинго Ранов. Между другото, аз искам да го викна него да ми дойде на гости. С него смятам, ще изпием едно шише уиски. А, ми трябва да се подготвиш така. Да, доста да. Добре. Трябва двама китайци я взема. Да. И всичко да е в зелено, ако обичаш. Така, да. Задължително. Всичко трябва да е в зелено, да успокоява очите. Защото е от Стара Загора и нема моя, нема твоя, всичко е Берое. Той е страхотно. Между другото, имам няколко откачени случаи с него, няма да ги казвам. Само единия. Бяхме в дискотека PM. Дойде при мене и се направи, че го боли ухото. Гъмето. В коя дискотека пиете? PM. Така се казва дискотеката. А, пиете. PM. И ми вика, ама нищо не казва, защото точно знам. И викам, какво бе? Викам, сигурно искам му дръпна охото. Викам, какво е той? И аз фащам охото, дърпам го, той се обръща към мен и се изплю. Той се ожи от целото пиене в устата. Разбираш само, има наплю целия дискотека. Цяло така ме една чаша уиски изплю върху мен. А иначе... Гъмер. Аз ти казах, че си шарам, брат, като ти не ми вярваш. Казвам ти, аз съм тотален шарам, Много ти благодаря, че ми беше молец на гости. За мен е удоволствие. Знам, че ще изкараш сигурно два пъти повече песни сега, от мене другото, до година. За да знаеш и ти, да, приятелите, които гледат, закачката за моето участие в това завършение, знаеш каква беше? Каква? Ники беше замислил да си направи базик, защото виждаш, че той е пилот. Да. И е с шест стюардеси. Центъра. Да. Да, обаче стария Орел щеше да се появи на ъгъла, пак облечен като пилот. Така? А от тебе ще ти отида тази работа. И в един момент, обаче, стюардеските, виждайки мене, се залепват за мене и оставят Орлинчо сам. Как беше? Ама решихме да не мога причиняваме. Като това на песента. Приятелки на песента. Ще има приятелките на пилота. Не, просто те ще разберат къде е истината.